Вие сте с хотспот директно от националния... От националния стадион Васил Левски на мача на Звездите. И тук още вкарахме гол. Добре, как се казвате? Веси, Мони, Сашко. Коя песен си избрахте? Ами Ангел Моисей, кой да станахме. Кога ще поздравиш нея? Ами всички хора от Борисовата градинка. Чудесно, ти? Моля? Кога ще поздравиш? Ами аз ще поздравя всички приятели от Борисовата. Добре, ти? Не, всички, които са дошли от X Factor. И от X Factor. Добре, вие в Борисовата градина не живеете или какво правите там? Нещо такова. Всички приятели са там принципно и затова. Защо, какво правите в Борисовата градина? Ами всички... Много неща. А те в момента са на друг концерт и затова не са. Да. Как ли стана? Да. Гаджети имате ли? Да. Как се казват? Калян. Калян и само Калян. Еми да. Какво ще му пожелаеш на Калян? Да ме обича вечно!